Здравейте, аз съм Иван Дилгеров, футболист на Черно море. Кога и къде направи първите стъпки в футбол? Първите стъпки ги направих на 11 годишна възраст в школата на Черно море. Кой те запали по играта? Имаше ли идол като дете? С дядо ми ходихме да ритаме по игрища и така започна. Идол ми беше Джо Харт. Кое е най-хубавото нещо в футбол според теб? Емоцията, страстта, удоволствието от играта. Ти си на специфичен пост и този въпрос, който ще го задаме малко по-различен, но какво смяташ, че е най-силното качество на твоята игра? Рефлекса под рамката и играта един на един с нападателя. Как се подготвяш за мачовете? Правиш ли нещо специфично? Не, опитвам се да бъда концентриран при всеки матч. Пак заради поста ти, така ще задам въпрос, срещу кой нападател ти е било най-трудно в първа лига? Не знам, не мога да отговоря на този въпрос. Винаги е било трудно. Кой обичаш да те гледа по време на мачовете? Семейството, роднини. Любимото ти европейско първенство и отбор от него? Англия, Манчестър Сити. Как влияе футбола на твоя живот и ако не беше професионален спортист, мислил ли си какво щеше да правиш друго? Не съм се замислял. Не знам, може би щях да уча. Какъв си извън терена? Как се забавляваш? Какво обичаш да правиш? Обичам да излизам с приятели и това е.